Кажи, аз съм уникален. Кажи, аз съм призован. Кажи, аз съм определен. Кажи, Божията ръка е върху мен. Кажи, аз не съм случайност. И това, че си тук тази вечер, не е случайност. И вижте, Йосиф, за който четем, е един от най-изключителните герои в целия Стар Завет. Целият Стар Завет е като сянка на субстанциите, които имаме в Новия Завет. Всичко в Стария Завет говори за реалностите в Новия Завет. Йосиф за мен е един от най-добрите преобрази на Господ Исус Христос. Забележете това. Имаме от една страна Господ Исус Христос, от друга страна имаме Йосиф. Йосиф е предаден от братята си. Исус Христос е предаден от братята си. Йосиф е хвърлен в тъмницата. Библията казва, Исус Христос проповядва на духовете в тъмницата, когато беше в ада. След това обаче Йосиф е издигнат от дясната страна на фараон. Исус Христос е издигнат от дясната страна на Бог. Имаме Йосиф, който получава от самия фараон, му подарява жена езичничка. Сега ние имаме Господ Исус Христос, който когато се застава от дясната страна на Бог Отец, Бог Отец му подарява жена езичничка, църквата от всеки народ и всеки език и всеки цвят по лицето на цялата земя. Йосиф в крайна сметка се открива на своите братя и им казва, аз съм, премахвам маската и те разбират, че той не е езичникът, който са си мислили, че е. Той е собственият им брат. Точно както един ден Библията ни казва в Римляни, че покривалото от очите на Израел ще бъде снето. И те ще разпознаят, че Исус Христос е техния Месия. Той не е просто Бога на езическата църква. Той е Бога Израилев. Той е роден в Израел. Той е евреин. Роден от еврейско потекло. Бог стана човек. Той се роди в Израел и Израел ще го разпознае. Всяко племе в Израел ще го разпознае. Всичко в Стария Завет говори за Новия Завет и ни дава толкова много уроци, но аз обичам Йосиф, защото Йосиф е един от тези библейски герои, които почти всичко го прави перфектно. И когато говорим за победа или модел на победител, някой, който бихме искали да копираме, Йосиф е един от тях. Ако изследваме живота на Моисей, Моисей е брилянтен, но не влезна в обещанието. Ако изследваме живота на Исус Навин, Исус Навин беше прекрасен съдия, ама трябваше много съдии след него, за да стане царство. Ако следваме живота на Самсон, ще го видим. Ако следваме живота на Гидеон, ще го видим. Живота на който идея. Ако следваме живота на Саул, бихме го видяли. Има няколко библейски герои в Стария Завет, които почти безгрешно правят всичко, което правят. Сега, те си имат техните неща и Библията не ги показва, но Йосиф е класическия пример за човек, който побеждава от всяка страна. Той е човека, който без значение какво му се случва, побеждава. Без значение какво живота му сервира, той побеждава. Някой беше казал, ако живота ти сервира лимони, направи си лимонада. А аз казвам, ако живота ти сервира лимони, заповядай му да ти сервира портокали и си направи оранжада вместо това. Не знам дали чухте това, което казах. Защото не знам за вас, но аз предпочитам оранжада пред лимонада. Така че, когато живота ти сервира лимони, просто го погледни и кажи, заповядвам ти да ми сервираш портокали. И аз ще направя от тези портокали оранжада. Това е властта, за която говорим като победител. Това е убеждението, за което говорим като победител. Убеждение, че Божията сила е вътре в мен и моите решения имат огромна роля в това, което се случва с мен. Те имат голяма роля и дори когато не решават това, което се случва, защото ти може би нямаш власт да решиш как изглеждаш, къде си се родил. Може би ти не можеш да решиш това. В този смисъл, може би живот ти е сервирал лимони. Обаче ти можеш да решиш как да мислиш, можеш да решиш къде да учиш, можеш да решиш кой да слушаш, можеш да решиш как да прекарваш времето си и в този смисъл ти можеш да го накараш да ти даде портокали. Не знам дали разбрахте това, което искам да кажа.
Има много неща, които ние можем да направим, за да ходим в победа. И всички тия неща, които аз ви проповядвам в тая поредица, можете да си ги представите като насоки, те са като инструкции. Всяка една от тях е по пътя на победата. Ако победата е дестинация, към която сме се запътили, посланията, които ви проповядвам, са като GPS-а, който казва след 500 метра завийте наляво. Като GPS-а, който казва направете обратен, върнете се обратно, излезнали сте от пътя. Това са тези поучения, те са буквално като насоки. Колко добре ще следваме тия насоки и колко добре ще приемаме Божието Слово, до голяма степен ще определи за нас колко бързо ще стигнем от точка А до точка Б. В момента, в който вие отворите Google Maps или Maps, или каквото и да е устройство, което ползвате, или технология, за да се предвижвате, какъвто и да е GPS-а ви, обикновено GPS-а ви предлага няколко различни пътища до една и съща дестинация. Единият път може да отнеме един час, другия път може да отнеме два часа, има път, който може да отнеме три часа, а после може да направиш къстъм. Ти да решиш, че искаш да минеш по съвсем далечен път, може да ти отнеме часове, въпреки че реално има много по-пряк път да стигнеш до мястото. По същия начин, когато говорим за твоя призив към победа, кажи призив към победа. Когато говорим за този призив, ти трябва да разбираш, че отключването на този призив и живота ти в този призив може да отнеме една година, може да отнеме две години, според зависи кой път ще вземеш, може да отнеме 10 години. Не знам дали има хора, които ме следват. Може да отнеме 20 години, може да отнеме 30 години. И чуй, Бог не ти казва, ще отнеме 50 години. Бог ти казва, начина по който ти слушаш моето слово. Начина по който ти внимаваш в моите думи. Начина по който ти инвестираш своето време. Начина по който ти решаваш да смъмриш загубеняка в теб и да слушаш победителя в теб. Този начин и това, което ти правиш с живота си и с словото, което чуваш, ще се превърне в движеща сила, която може да направи шорткът, халелуя, която може да се предвижиш много бързо до съдбата, която Бог има за теб. Може да стигнеш много по-бързо, много по-добре, без да минаваш през села, без да минаваш през някакви развалени пътища. Днеска, като тръгнахме насам и един брат, който явно си беше включил GPS-а, който трябваше да ни изкара от едно място, като почна да влиза по едни места, започнах да се моля в святия дух, викам Господи, къде се намираме? Въобще не знам какво се случва. По едно време няма път, връщаме се на път. Аз казах, Дани, моля те, просто си включи Google Maps и нека Google Maps да ни каже най-добрия път. Чуй, най-прекрасното нещо е, че ти имаш Божието Слово като карта, ти имаш Божието Слово като GPS и имаш Святия Дух, който е гласа зад Словото. Той е гласа зад GPS-а, който точно когато трябва да ти каже, той ти казва, след 500 метра, завийте наляво. След 300 метра, на кръговото, вземи третия изход, не взимай втория изход. Обикновено обаче въпросът с Святия Дух е, че той не ни го казва 300 метра. Ако сте ходили с Бог за какъвто и да е период от време, вие сте се научили, че той има той изключителен начин да те води. Той не е като Google Maps. Google Maps ти казва in 500 meters, след 500 метра. На кръговото. Вземи втория изход. А Бог Maps прави го малко по-различно. Бог Maps, нали разбирате? Самия софтуер, самата програма се нарича Слово. А гласа от програмата се нарича Святия Дух. И сега ти се движиш и той е Бог, обаче той не е Максим. Сега, точно като стане това, след 10 години ще стане Ерико си. Може много рядко да реши, че е решил да ти каже нещо такова. Но в повечето случаи God Map се движи по този начин. Ти си точно стигнал до завоя. И той казва, сега зави. А? Вече си в кръговото и той казва, сега излез. И проблема ни, отново се връщам на това, победата е в движение. Проблема ни е, че много често ние не сме в движение и не сме се научили как да се движим бързо с Бог и изпускаме огромни благословения, които той има за нас, мотайки се в нашето собствено самосъжаление. Първото нещо, което ние виждаме в живота на Йосиф, е, че той не приемаше нещата лично. И това е първи урок, ако ти ще бъдеш победител, който трябва да вземеш тази вечер. Не дей да приемаш нещата лично. Някой не те е поздравил тази вечер, когато си влизал, не го приемай лично. Някой те е изгледал накриво, не го приемай лично.
Йосиф погледна братята си и той каза толкова силни думи. Той ги погледна, след като те го бяха предали, бяха направили ужасни неща. Ние сме възпитани по този начин. Ако някой ти каже нещо малко по-грубо, веднага обиждаш се. Сега, Йосиф е изумителен, защото той се става пред братята му. Братята не му скъсаха собствената му дреха. Първо го хвърлиха в рова, след това взеха, разкъсаха дрехата му, след това взеха кръвта на животно и по такъв начин нацапаха, че дори ваниш няма да може да изчисти. Отидоха при собствения му баща и го заличиха от лицето на земята. Направиха го да не съществува. Човек без име, без история, без семейство. И на всичкото отгоре го продадоха на измеляните и го изпратиха да бъде роб в Египет. И сега ето го Йосиф, който вече е от другата страна. Той е стигнал до дестинацията. Минал е през всички тия пътища на горнища и на надолнища. Сега е на място, на което Бог го е поставил да бъде. Братята му идват при него и той казва най-силните думи. Той им казва, вижте, вие не ме пратихте тук, Бог ме прати тук. С други думи, Йосиф беше разбрал, че един ден Бог е търсил начин как да ме доведе до присъствието на фараон. Искал е да ме доведе до присъствието на фараон бързо, искал е да ме доведе безопасно и е видял, че най-бързия начин би било братята ми да ме предадат. Най-безопасният начин би било измайляните да ме продадат. Най-безопасният начин би било да стана роб в дома на Потифар. Най-безопасният начин би било да бъда хвърлен в тъмница и от тъмницата да се кача и да застана отясно на фараон. Йосиф стои пред тях и им казва: не бяхте вие, които развалихте всичко, а беше Бог, който използва това, което вие направихте срещу мен, за да го използва за мен. Обаче аз не съм приел нищо от това, което вие сте казали и вие сте направили срещу мен лично. Изисква изключителен характер, изключителен сила, изключителна сила, изключителна твърдост, изключителна мъдрост, изключително познаване на Бог, за да не приемаш някои неща лично. Толкова често в живота ти можеш да пропуснеш някои от най-прекрасните благословения, защото си приел нещо лично. Обидил си се на някой за нещо, което ти е казал, някой те е погледнал накриво и ти е казал нещо и това те е наранило и ти си го приел толкова навътре, че край сега си блокиран, вече нищо не можеш да направиш. Има толкова много хора в църкви днес и толкова много хора в света днес, които не могат да преодолеят раздяла, която са преживяли преди 10 години. Говори с тях и те говорят за това, като че ли е станало вчера, а е преди 10 години. Говори с тях и ги питай, защо са натъжени. Те започват да говорят за нещо, което е станало през 80-те. И през цялото време гледат назад и гледат назад и гледат назад и се само нараняват и си само напомнят, о, как аз се родих в неправилното семейство, как майка ми ме изостави, или как баща ми ме изостави, или как аз можах да израсна по този начин, защо на мен ми се случи така, виж другите хора колко добре им се получава, те сигурно си живеят добре, обаче аз съм тук в църква пробуждане, неделя вечер, средата на октомври или края, за да проповядвам на някой и да му кажа, Бог ти казва, стига си се самосъжалявал, стига си гледал на нещата в живота ти, като че се ти си отдолу, се някой те е прецакал. И дори и да те е прецакал, Бог е по-силен от прецакването, с което той се опитал да те прецака. Всъщност, Бога, в който ти вярваш, е толкова силен, че той може да използва това, което дявол е имал в предвид, за да те унищожи. Бог може да го използва, за да те изгради. Аз проповядвам на някой тая вечер, че Бог ще използва предателите. Бог ще използва хейтерите. Бог ще използва това, че си сирак. Бог ще използва това, че си разведена. Бог ще използва това, че имаш заболяване. Бог ще използва твоята слабост и ще я обърне в сила за Негова слава. Но за да можеш да го използваш и трябва да не го приемаш лично, защото ние го виждаме в живота на този герой на вяра Йосиф. Той е в дома на Потифар. Той дори не мисли вече за братята си. Енергията, която използваш, за да извършваш мониторинг на хора, които са те отдавна забравили. Същата тая енергия трябва да бъде използвана за твоя живот. Защото ти си един на 400 трилиона. Ти си част от Божия план.
И ти имаш толкова важни неща да правиш в твоя призив и в твоята съдба и в нещата, които Бог има за теб, че нямаш време да мислиш за всички, които са отзад. Гледай напред. Апостол Павел го казва по прекрасен начин. Той казва: а, едно правя. И това е, че аз гоня и сподир, дано уловя това, за което бях уловен. Какво правя? Аз забравям всичко, което е зад мен. И се устремявам и се хвърлям напред към всичко, което е пред мен. На отгоре даденото ми призвание в Христа Исуса. О да, може да ръкопляскай за това. Аз няма да изпусна призванието. Защо? Защото няма да го приема лично. Някои от вас не споделят благовестието, защото се страхуват. Как ще реагира той човек? Виж го в голямата картина. Да речем, че поканиш някой на църкви, той ще каже: о, не, аз не хора по такива места, не ме занимай, ти си объркан. Какво? Какво ще стане? Ще умреш ли от това? Две думи. Нещо лошо ще ти стане? Ще припаднеш? Някой беше казал, че ако живееш за одобрението на хората, ще умреш от тяхното отхвърляне. Ако живееш за одобрението на хората, ще умреш от тяхното отхвърляне. Ще пукнеш от това, че не те харесват. Познай какво? Хората никога няма да те харесват. Не всички хора. Затова ние не се опитваме да апелираме към всички хора, да всички хора да ни харесват или всички хора да ни приемат. Ние имаме хора, които ни интересуват, имаме и хора, които не ни интересуват. И дори тия, които ни интересуват, не ни интересуват чак толкова много, че да ни наранят. Ти трябва да бъдеш брониран с Бог. Защо? Защото хората, чуйте, има хора, идват на църква, едните казват: хвалението е твърде спокойно. Другите ще кажат: ако е по-силно, леле, тука рок-н-рол. Ако е много светло, ще кажат: в тази светлина ми е неудобно да хваля Бог, всички ме гледат. Ако е приглушено, за да хвалят Бог, ще кажат: направиха дискотека. Ако правиш шеги, както тук що направих шега, ще кажат: то е само смешки прави. Ако е твърде сериозен, ще кажат: умираш от скука в тази църква, казвам ти. И затова трябва да решиш: аз ще бъда това, което Бог ме е призвал да бъда, и въобще няма да се съобразявам с твоето мнение и твоето отношение, или да вземам време да ти обяснявам разяснение, защото ти искаш пояснение. Въобще не ме интересува твоето одобрение. В това поколение аз имам силно откровение. Бог в мене е знамение. Разбирате ли какво искам да кажа? Затова Исус погледна и каза: на какво да оприличим това поколение? Дойде Йоан Кръстител. Нито яде. А? Йоан Кръстител беше толкова смирен, че ядеше с какалци. И див мед. А? И решава: аз ще построя моето служение в пустинята. Далеч от всички хора, за да ги достигна. Исус един ден им проповядва и вика: какво отидохте да видите в пустинята, бе хора? Защо ходите чак до пустинята? Ние сме тук. После казва: дойде и човешкия син, който яде. И се събира с хора. Казаха: о, той е само яде, винопиец. Човек, грешник, който е голям грешник, събира се с грешниците. С други думи, на това поколение няма угодия, защото докато едните искаш да танцуват, другите искаш да плачеш, докато едните да искат облечен, другите да искат мизерен, докато едните искат да ядеш какалци, другите искаш да ядат в царски палати. И затова ти просто трябва да си свободен да бъдеш себе си. И когато някой дойде и се опитва да ти проектира нещо, което ти не си, трябва да си достатъчно свободен и достатъчно голям в своята идентичност, за да му кажеш: виж, аз не приемам това, което ти казваш лично, но осъзнавам, че има нещо в това помазание, което те дразни, защото го нямаш. И ти прощавам. Толкова е просто. Не го приемай лично. Номер две е нещо, което ние виждаме в Йосиф. Аз го докоснах, но свършвам след малко. Йосиф практикува дарбата си в най-тъмните места.
Номер едно, не го приемай лично. Номер две, практикувай дарбата си в най-тъмните места. Йосиф практикува дарбата си в най-тъмните места. Отива в дома на Потифар, като роб. И въпреки, че отвън той е роб, чуйте, Святия Дух ви казва нещо в момента. Въпреки, че отвън той е роб, отвътре той е менеджер. И сега той решава да не работи от това, което е отвън. Започва да върви втората миля, защото е менеджер. Защото е лидер. И Бог започва да го издига в най-тъмните места. Чуйте, заради неговия интегритет, не заради грях, заради интегритет, той беше хвърлен в затвора. И в затвора той беше затворник. Но отвътре беше управник. И пак той реши, аз ще използвам моята дарба. Дарбата, заради която... Чуйте, ако той не беше използвал дарбата си в дома на Потифар, нямаше да бъде забелязан, сигурно още щеше да е един от робите, нямаше да е в затвора. Дарбата му на управление го вкара в затвора. Защото той реши да служи с това, което Бог му е дал. И сега в затвора той отново служи. Библията казва, сложиха го да разпределя храната. И в затвора той разпределяше храната на хората. И един ден имаше двама човека в килията, които имаха сънища. И Йосиф понякога е време беше научил да тълкува сънища. Сега ние не знаем точно кога Йосиф се научи да тълкува сънища, защото първият път, когато той споделяше своите сънища, е много явно, че той самия не ги разбираше. Той каза на баща си, баща му беше този, който каза, наистина ли ти ще бъдеш цар? Наистина ли ти ще бъдеш нашия господар и аз и братята ти и майка ти ще се покланяме? Йосиф не разбираше сънищата си по това време. Впоследствие сега нещо е станало от рова по пътя към Египет, дома на Петефри, до затвора. Нещо е станало с Йосиф, че сега той знае как да разтълкува съня. Има нещо в процеса, в който си в момента. Има нещо в предателството, което си преживял в момента. Има нещо в болката. В момента минаваш през болка. Има нещо в тая болка, което ще те научи как да тълкуваш. Има нещо, което ще те научи в тая болка и ще ти разкрие някоя дарба вътре в тебе, ако не го приемеш лично и ако не спреш да използваш дарбата си дори в най-тъмните места. Защото когато си в тъмните места и имаш шанс да използваш дарбата си, чуй това, когато си в най-мрачните места на живота и използваш това, което Бог е вложил в теб, ти си доказателство, че има истински поклонници. О, лесно е да използваш дарбата си, когато има 300 човека, които ръкопляскат и се радват. И тук идва проблема с много хора. Те наблюдават, те виждат сега Максим Асенов, Църква Пробуждане и те си казват, той човек много късмет има. Те си казват, просто му върви, никой не знае защо, това е някаква огромна случайност. Сега, това не е случайност, просто съм едно на трилион. Но, аз проповядвах по този начин, когато живеех без ток и вода и нямаше хора, на които да проповядвам, проповядвах пред огледалото. Аз стоях пред огледалото вкъщи и казвах, нека да отворим Библията си заедно. Погледни човек от теб и кажи, изглеждаш по-добре от последния път, когато те видях. И стоях пред огледалото, вземам си Библията и казвам, сега погледни човек от теб и му кажи, силно изпитание дава мощно помазание. О, усещам помазанието, нека да издигнем ръцете си. Когато ние издигаме ръцете си, това не е просто за да покажем колко сме духовни. И си казвам, това звучи хубаво. Това е интернационално. Аз си спомням първи път, когато имах младежка служба. Никой не дойде. Но бях толкова развълнуван, че вече не проповядвам на огледала на столове. Пред Бог се мога да чуй. Имам младежка служба, опъвам мукетите, всичко слагам, тони. И никой не идва, но аз съм ентусиазиран. Щото да сега съм проповядвал на себе си в огледало, сега всъщност има столове и съм в зала, имам микрофон, истински. Не е четка за коса.
Сега хората виждат Бенихин, виждат конференции, виждат църкви, виждат сгради, виждат 25 държави, виждат книга, виждат албум, виждат това, виждат другото. Те не знаят, че ние сме използвали дарбите си в най-тъмните места. Не знам дали има хора в тази църква. В тъмните места Бог те изгражда, когато никой не знае твоето име. Ако никой не знае твоето име, слава на Бога, че никой не знае твоето име. Бог те подготвя за нещо, което ще бъде толкова грандиозно, че хората ще си мислят, че си едно на 400 трилиона. Извинявай, забравих, ти всъщност си едно на 400 трилиона. Извикай халелуя на това място. О, Боже мой! Кажи призив към победа. Кажи призив към победа. Кажи, аз имам призив към победа. Седнете, свършвам. Номер 3, Йосиф беше верен. През цялото време Йосиф беше верен. Йосиф беше верен на себе си. Йосиф беше верен на Божия призив. Йосиф беше верен на семейството си, дори когато семейството му го прецака тотално. Йосиф беше верен. Той не каза, един ден, когато е много важно да тълкувам сънища, тогава ще тълкувам. Сега на тия затворници, аз ли да им тълкувам? Той използва дарбата си в най-тъмните места. Той беше верен в малкото. Чуйте, много християни си казват, когато излезна от тая криза, тогава ще си давам десятка и дарението. Когато всичко е окей, тогава ще си дам десятка и дарението. И те, първото нещо, което правят, когато минат през нещо, е, че започват да ограничават нещата на Бог. Става ти графика по-пълен, неделя няма да отида на църква. Що не бутнеш нещо друго, бе? Финансите ти стават по-стеснени, ще си намаля даването. Що не бутнеш нещо друго? Чуй, дявола по никакъв начин не се притеснява от теб, когато ти хвалиш Бог и всичко е окей. Това е най-логичното. Това и той знае как да го прави и го е правил. Така че той не се впечатлява, когато всичко е окей и ти хвалиш Бог. Дяволът е шокиран и не може да си намери място в момента, в който заплатата ти не е дошла и ти въпреки това даваш дарение. Сменали сте? Той е шокиран в момента, в който болестта ти още те боли и въпреки това хвалиш Бог за изцелението. Използвай дарбата си в най-тъмните места. Не дей да чакаш нещо специално да се случи, за да бъдеш верен, бъди верен в малкото. Здравейте и добре дошли в Църква Пробуждане. Благодаря ви, че гледахте това излъчване и вярвам, че ви е благословило. Ако за първи път чувате за Исус и бихте искали да го приемете за ваш Господ и Спасител, молим ви да се свържете с нас, за да ви изпратим повече информация за молитвата за спасение и за това как можете да израснете във вашата ново открита християнска вяра. Не пропускайте да ни посетите на място на Васил Друмев 37 и да бъдем заедно всяка неделя и всяка сряда. Ако искате да станете посветени членове на църквата, можете да се свържете с нас. Ние ще бъдем толкова щастливи, вие да станете част от нашето духовно семейство. Исус ви обича и ние ви обичаме и сме тук за вас. Ако искате да дарите и да изпратите вашето дарение или десятък към църквата, можете да го направите, като просто отидете на awakening.bg и последвате линка за дарение. Благославям ви и се радвам толкова много, че бяхме заедно днес. Ще очаквам да ви видя следващия път, по същото време, на същото място. Бог да ви благослови!